Колелото е сглобено. Готово е! Здравейте, приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Днешната разходка ще е на 2 колела. Ще обикаляме из улиците на София. Ще ви покажа някои от най-любимите си места в града. Ще посетя и други, които са нови и за града, и за мен. И се надявам да ви е интересно. Очаква ни един красив, слънчев и много вкусен ден. Надявам се. Хайде, елате! До първото място за днес минах по тази велоалея. Тя е сред приятните в нашия град, София. Движи се по канала. Мисля, че е една от най-старите велоалеи. Много съм близо до място, така че само трябва да мина пешеходната пътека, 2 минути с колелото и съм там. Пазара Римската стена. Един от най-централните в София. Основан е през 1956 година. Скоро проверих това и преди се наричал Стара стена. По-интересното е, че всяка събота тук има фермерски пазар. Това е първия фермерски пазар в София. Жалко, че е в събота, защото в събота много често съм извън града, но сега да видим какво ще си вземем. Сигурно няма да е нещо тежко, защото цял ден трябва да го нося, но има пресни плодове, зеленчуци от местни производители и се надявам да е много вкусен, защото е пролет. Знаете ли къде е човека с гъбките? Тези ягоди искам да ги опитам от миналата година. Най-накрая успях да е събота и да има ягоди. И аз да съм тук. Това е Георг. Той се занимава с биоземеделие, нали така не съм. Освен това е алпинист, освен това е бегач и сигурно още много неща. И професор обслужва масата му. Професор по демография, регионално развитие, Софийския университет, Климент Татарски. Но помагаме на нашите приятели. Това е най-важно. И брат най-добри приятели. Абсолютно. Айде, хубаво. Весело. Да. Чао. Чао. Когато идвам тук с кола си пазарувам повече неща, но сега с колелото просто няма как и трябва да избирам. И от всички свежи неща, които искам да си взема, може би аспержите, или поне се надявам аспержите да издържат. Тази дама продава пресни зелени аспержи, аз ги обожавам с масло. Ще си взема фермерско яйце и ще си направя утре страхотен брънч. Лежало сирене 2 години. Един крем карамел и едно такова парченце сирене. Много изкушения. Взех си зелените аспержи, взех си ягоди, все още има от тях, не съм ги изяла. Овче кашкавал, който отлежал 2 години, много ми хареса. Миро си взе крем карамел с овче мляко, сега ще го опитам и него, нищо си не е за мен. Баница, бутър баница с масло и сирене. Много е вкусно. Видите ли? Последна хапка от любимия ми десерт. Крем карамел. И е време за кафе. Кафе. Еспресо от мен. Да. Миро си поръча по-различен тип кафе.
и неговото отнема по-дълго време. Затова аз вече се наслаждавам на еспресото. Това е едно от любимите ми места за кафе, за хубаво кафе в София. Сега сладолед. Много ли вода? Не, какво изпече на по-светло? Който обича кисело. Освен ванилия, друго от младеж ще иска. Ние по принцип гледаме максимално да щемим природата. Вишна, манго, прекрасен ден. Много се радвам също така, че в София има няколко места, които предлагат качествен и хубав сладолед. Джелато. Разсладих се. Време обиколката да продължи в любима моя част на София. Това е хубавото на градските разходки, че винаги можеш да се натъкнеш на нещо интересно. Хайде! Оказва се, че има празник на Африка и тук в градската градина има павилиончета с африкански държави, които представят страната си по най-различен начин. Чрез храна, чрез различни сувенири. Видях щанда на Мароко. Преди няколко седмици бях в тази северноафриканска държава. Очаквайте скоро да се появят и видеа. Надявам се да станат много добри. И тук е момента да кажа да се абонирате за канала ми, приятели, ако още не сте го направили, за да пътуваме заедно в България и по света. Сега ще разгледам да видя какви интересни неща има. Кратка почивка, заключихме колелата. Хайде! It's a secret if I tell you, Alan. Всъщност, оказва се, че тази храна не се продава, ами се подарява, дава се, за да може всеки да опита. Южна Африка е първото място, първата ми дестинация от тази обиколка. Много хубав ден ще си изкарам. Започвам с южноафриканско шардоне. Приятно е. Не е много худен. И истински специалитет от Южна Африка. Нарича се боботие. Много прилича по някакъв начин на нашинската мусака, защото е смляно месо, което е с заливка, само че има много подправки. Ориза, стафитките, има доста подправки в кремата. Музика, храна, добро настроение. Това е щанда на Алжир. 2020 исках да посетя тази страна. Дори бях направила първата крачка за виза, но знаете после какво се случи, както и де. Тук има много храна, най-много хора сякаш са се струпали на този щанд. Няма да опитам, изглежда много вкусно. Аз съм тръгнала по други задачи, така че пак на колелото. Хубаво е да си с електрическо колело, когато е топло навън. София човек на много места може да си напълни бутилката с вода. И водата става за пиене и е минерална. Точно тук до централната баня изворите не пресъхват и дават топла минерална вода, което лятото не е много окей, но тук съм идвала още като малка с майка ми и баща ми да пълним тубите с минерална вода. Те до ден днешен го правят и аз ги придружавам, не искат да се откажат от тази стара софийска традиция. Но когато съм в района, аз си напълвам бутилката с вода. Все още
е топла, навън е горещо и не е най-приятното нещо, но после когато се охлади, ще си имам цяла бутилка с минерална вода. Напълно безплатно. Точно до изворите е разположена една от най-красивите за мен сгради в София. Тази на Централната баня. Пред нея има фонтан, ЦУМ е близо. Другата ми любима сграда в града е тази на Народния театър. Минават трамваи 20, този е 29, 20-ката. Едно време от Дружба до тук беше цял час в път. Истинско приключение. Да, топла не е най-добрия вариант да се пие. Тук е улица Екзарх-Йосиф. Точно на нея се намира място, към което все пак съм се запътила. Една малка кокетна пекарна, от която си взема нещо специално. Дошла само за едно нещо, но все пак да изляза само с две, пак е геройство, нали? Канле. Това сладкишче, това печиво, което може да ядете в Бордо и на много места във Франция, между другото. Ето, никъде друга да не знам в София да се предлага. Това е ново място, между другото. Изглежда по ето този начин. И сега ще си откапя. Коричката отвън е карамелена, хрупкава, много приятна, вътре е мекичко. Другото, което ще опитаме е круасан купче. Виждате ли? Каква хубава карамелена коричка има от всякъде. Разчупвам го с кардамоне. Много добре изглежда. Трябваше да ми сваля ръкавиците, но това са подробности. Толкова е приятно, хрупкаво, усеща се масло, кардамон. Доста е голям, божествено. Днес е щастливия ми ден. Обиколката продължава. Женския пазар. Любимо място за мен в София. Преди години, преди ремонта му, наистина имаше едно неподправено очарование. Леко се загуби то, но въпреки това, тази улица с подправките, така наричам, ми е сред любимите. Улица Симеон. Тук могат да се открият всякакви арабски стоки. Аз вече имам дефицит на някои подправки, така че влизам вътре да си взема подправки. Ела! Този пипер ми е свършил, ще взема хубав кардамон. Между другото, кардамона трябва да е такива светли шушулчици, много зелен, даже ще взема две, за да си правя кафе с кардамон. Има толкова свеж и прекрасен аромат, виждате ли цвета? Тук има много видове подправки, пресни и страхотен ориз. Взимала съм се много пъти. Но сега нещо по-леко, защото с колелото няма как. Това ще е само. И една хариса. Това е люта тунизийска паста. Много я харесвам. Комбинация с кисело мляко, с моркови. Гладно. Това взех си подправките, които ми трябват. За щастие не са тежки. Това е много радостно, защото виждате ли раничката вече набъва сериозно. Само не знам в какво състояние ще извадя ягодите после. Сега ще разтъкам още малко на пазара и там трябва да открия едно местенце, което никога не съм посещавала. Но много искам. За днес имаме само кабели палав, поляни, това е пепелени халяб, вътре има картофи прас, манту, това е идеално. Кюфте имаме, еспанак, боб, карфир. Това е Сара, тя е собственичка на ресторанта, това е единствения афганистански ресторант в България. Само това е. Добре, значи искаме манта, болани, нали едно парчето, ще си го разделим. Болани на брой и това е на порция. Да, едно болани, едно манта и патоджан за мен. Болани.
пържен хляб, който е пълнен с картофи, може би подправки. Има патладжан с томатен сос, с млечен сос, виждам може би манта. Горе има някакви попчета, лещели, не знам какво. Сега ще видим млечен сос. Изглежда много голяма. Такава манта не съм пробвала, афганистанска, но сега първо хляба. Много е мекичко тестото. Пържено тесто. Не само картофи, има и зеленчуци на лъково. Той е като закуска. О, има и люто. И домати. Много е приятно. Доста за всичко. Добре, че взехме само едно. Патладжана ще взема най-хубавата част. Толкова обичам патладжани. Направо се разтапят в устата. И с ментата, млечния сос, въобще топли. Много са вкусни. Определено е моят тип ястие. И време за манта. Доста голяма порция, както виждате. Пълни са с месо. Доста са различни на вкус. Много са деликатни и крехки. Това е важно за всякакъв такъв тип стени изделия, без значение равиоли или пелмени или манта. Тестото да е ефирно, много приятно и леко. Преди известно време се запознах с Сара и разбрах за това местенце. Много отдавна искам да го посетя. Той е точно до женския пазар. Заслужава се, особено ако човек обича такъв тип храна. Аз обожавам. Много вкусно беше при Сара. Десерта обаче ще е на друго място. Ще трябва да повъртим сериозно педалите с Миро. Добре, че съм с електрическо колело, поне аз, той не е. За да си заслужим десерта, който е много специален. Но ще излезем извън центъра на града. Ще отидем в квартал Редута. Хайде! Стръмните улици в Редута въобще не ме изплашиха, приятели, защото има много електрическо колело Eleglide M1. И само натисках бутончетата и направо изхвърчах. Не беше проблем. Миро едва ли мисли така, защото той не е с електрическо колело, но това е. Живота не винаги е справедлив. Много се радвам, защото вече байрите няма да са ми никакъв проблем. За първ път карам електрически байк и съм супер доволна. В началото беше малко странно, защото сякаш излиташ, някакъв такъв пуш дава колелото, но е много приятно придвижването. Винаги можеш да изключиш и да си въртиш педалите, ако искаш да тренираш, но ако бързаш и искаш да се придвижиш на скорост, просто натискаш копчето и си ти в играта. Колелото е с големи гуми, точно като старото ми, което е супер комфортно и важно за мен. Дискови спирачки, какво повече. Много красиво колело. Аз често казано от време на време не ползвах ток. Не на стръмното, но на равното. Все пак тези сладки неща в кутията са много калорични, колкото и да са красиви. Хайде да ги отворим. Собственичката на сладкарницата беше тук и ни подари това красиво сърце. Мисля, че е малинов тарт с шоколад. Ние предварително си бяхме запазили ето тази красота. Бърлет с ягоди и шанфастък. Толкова е жестоко, елегантно. Основа от маслено тесто. Ремонтите в кварталите на София не спират. Дори събота. 3,5. Този човек има готини съседи. Не във всеки един квартал е така, както и да е. Ягоди, шанфастък и основа, маслена основа. Вижте го, наистина е като произведение на изкуството. Аз нямам скруполи и сега ще си взема първата хапка. Масло, различни текстури, плодовете, шанфастъка. Хрупкаво, свежо,
цветно, красиво. Еклер с лешниково пралине, крем дипломат, вижте как изглежда. Как се яде това? Това е сред любимите ми десерти. Еклера. Боже, пълно е с крем. Вижте, не само с крем, с няколко неща. Аромат на лешници. Омазах се. Точно така, точно това трябва да се случи, когато човек яде еклер. Вижте. Боже, това обяснение в любов. Заслужаваше си да въртя педалите до редута. Това половината ли е? Или може още да си... Сега... Подравнявам. Това да не го пуснеш, ей. Стига, бе. Толкова е финно. И не е прекалено свърх. Мислех да го запазим за вкъщи, но нещо се разколебах. И много се радвам. Пак ще го кажа, че съм с електрическо колело. След тези сладкичи, след цялата тази храна и жегата, която настана в София, това е по-добрият вариант. Мисля, че е половината вече. Майя минка. Приятели, преди броени дни за пръв път извадих байка от кашона и успях да го сглобя сама с тези две ръце. И малко помощ от Миро. Отне ни 20 минути заедно с снимането. Не съм очаквала да е толкова лесно и толкова бързо. Между другото, в момента в сайта на Eleglide има 50 евро отстъпка, ако приложите промокод LORA. Той важи за моделите Eleglide M1 и Eleglide M1+. Така че ако си търсите електрически байк и този ви е допаднал, възползвайте се. За да е по-удобно, ще сложа и линк към сайта точно под видеото. Пропуснах да кажа нещо важно, приятели. Всички места, които ще посетя днес, са мой личен избор. Това не е реклама и не е платено. Хайде, беше вкусно, беше сладко, беше приятно. Сега отивам на друго място. За разходителна напитка дойде време. Надявах се това да е моя. Супер, мерси. Когато си с колело, няма никакви проблеми. В те от два велополиция у нас няма, или поне не знам. Естествено, ще му се насладя. Прекрасен е, балансиран, въобще много ми харесва. С уиски. Рядко си взимам коктейл с уиски, обикновено откривам сезона с мохито. Намирам се в By the Way, на Раковска. Това е един от най-старите барове в София и един от най-добрите според мен. Тук винаги коктейлите са на топ ниво и обичам да идвам. Случва ми се рядко, но пък за това, когато съм тук, винаги се наслаждавам. Рядко съм с превозно средство, но ето сега най-накрая аз успях да се паркирам отпред електрическия байк. Край. От тук започна обиколката, от тук ще свърши. НДК, емблематично място за София. Всички го знаят, всички искат да дойдат тук. Днес е събота, слънчево е и всички са навън, зелено и приятно. Идва лято и нямам търпение. Много добре си изкарах. Над 20 км въртяхме днес и изминахме по, да кажа, софийските велоалеи, но не беше точно така. За жалост не са толкова колкото трябва да бъдат, само обещани. Надявам се в близките години да станат много повече, за да може повече хора да са на колело, просто защото е много приятен този транспорт. Дано се случат нещата. Радвам се също, че и седалката
е доста удобна, иначе тези километри първо качване на колело нямаше да се чувствам толкова добре сега и щастлива. Обиколих някои от любимите си места, посетих някои нови и се надявам нещата, които сте видели, приятели, да са ви харесали, без значение дали сте от София или дали живеете някъде другаде в България и по света. Харесайте видеото, споделете го с най-близките си хора и не пропускайте да се абонирате за канала ми, за да може да пътуваме заедно в България и по света. Чао! Мятам се на колелото, натискам турбото и се прибирам. Толкова за днес. Аз съм Лора, приятен път. Чао!